Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Оправдаха се очакванията за силни пориви на северо-западния вятър през изминалата нощ и тази сутрин в Сливен и Пазарджик доближиха 90 км в час. След обедните часове вятърът ще отслабва, а облачността от северо-запад бързо ще намалее в по-голямата част от страната до слънчево време. Максималните температури ще бъдат между 16 и 21 градуса, в София около 16 градуса, малко по-низки в северо-източна България. През нощта в цялата страна облачността ще се увеличи. Вятърът ще се ориентира от юго-исток. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса. В София около 4 градуса. Максималните от 14 и 19 градуса. В София 13-14 градуса. Ще се задържи и предимно облачно на места в Южна България с превалявания от дъжд, по-значителни в югозападните райони. Ще духа слаб до умерен югоизточен вятър. И на морския бряг облачността ще е значителна, но валежи не се очакват. Ще духа доумерен югоизточен вятър. Максималните температури там ще са около 17-19 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В планините облачността също ще се задържи по-често значителна с валежи от дъжд на места в масивите от югозападна България, а над 1800 метра ще вали сняг. Значителни ще са количествата в Рила, Пирин и западните Родопи. Ще духа умерен югоизточен по билата силен югозападен вятър. Не само у нас, облачно ще бъде и на Балканите, с валежи в западната половина от полуострова, значителни ще са количествата в Северна Македония, Албания и Гърция. У нас в сряда сутринта на места в Южна България все още ще има валежи от дъжд, но от северо-запад облачността ще се разкъсва и след обяд, както и в близките дни, ще преобладава слънчево време. Бързо и чувствително ще се затопли и максималните температури в петък и събота отново ще са между 25 и 30 градуса. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!